Да, виж, не излиза много странно. Добре, както и да ще го правя решение, ама това е като цяло, нали? А тук това Assign Activity, то е за, конкретно за всеки агент и като цяло може за всеки агент да видиш в даден период, нали? И ето тук има Agent Update и това също е. Колко коментара е направил. Защото има някои тикети, дето им само им дават дън. И това са де-факто колко коментара има. Тук долу има. Тук долу са вече апдейтите и коментарите, де всеки направи и публичните коментари. Де-факто това е статистиката. Това е истинската статистика. Ето това, тая третата колонка. Третата и втората ти показват колко коментари всеки колко общо е работил. Защото това апдейти дето е, то е и само дън включва. А докато тук е всеки какво е написал като отговор. За месец. Това според мен е свърши работа. Да. Ти такива репорти, ако пратим, само трябва да смениш датите тук, да знаеш. Трябва да се съобразим и с... С кое? С протоколите. Това са протоколите. А това е на тебе, това ти е протокол. Дай да го дадем. Не, всъщност окей, ние ще го дадем. Няма проблем. Трябва да дадете такива те по PDF, че да не може да си го направите, нали ги виждаш? Да, точно. Добре, само трябва да кажете за какъв период и кое да дам. Това, дето е с апдейтите или това? Или мога да ти пратя всъщност от всеки един вид и ти да избереш.